Ето, готови са бетоните за маски. Ама тук кучетата сгазиха. Да ги оформихме горе-долу с пердашката. Общо взето, ето как съм ги направил за маските. Ето как станаха. Супер. И тук стъпнаха кучетата. И от тази страна. Ето как станаха. Супер. Като направиш ще стане хубаво, а тогава да снимаш. Да. Лесно се работи сега с тия материали и с тия техники. Да, така е. Много се мъчихме като грешни дяволи. Така е, едно време беше по-трудно, На ръка, сега бе. всичко на ръка. На Сега ръка. виж помпи, миксери Всичко на ръка. и бърза работа. Ти какво? Дойде да видиш какво има. Ти си някакво малко куче си още, бе. Гледайте си. Дебело като малко.